И официално ще дам старт на нашето събитие. Благодаря ви много за интереса към това, което правим ние в Катро, като официални представители на инструмента Neuroagility за България и Гърция и Кипър. Разбира се, и като консултантска компания в сферата на човешките ресурси. Това, което днес предстои, всъщност е да споделим доста така интересна информация по отношение на новият инструментариум. Съвсем скоро ще бъдат преведени трите нови инструмента Neuroagility на български язик. Ивето малко по-късно ще сподели какви са те и каква информация ни дават. Преди да започнем с същинската част, ще трябва да кажа няколко думи за себе си и за компанията ни. Аз съм старши консултант в Катро и организационен психолог. Към момента съм координатор на нашата сертификационна програма, като от септември месец стартираме осмото си издание. Както знаете, в момента регистрациите за сертификационната програма са отворени. Активно комуникираме с всички желаящи да разберат малко повече дали този инструмент може да се включи в тяхната практика. Накрая на събитието ще дадем малко информация и за това. Това, което ние правим последните години е действително да се опитваме да популяризираме невронауката като приложима област в бизнеса. За нас тя не е далечна и сложна. Напротив, с правилните инструменти, с правилните подходи, тя може изключително много да подобри хората в различни цели, които те имат. Това, което ще направя сега е да дам думата на Ивето да каже няколко думи за себе си, след което ще продължим и към същинската част на днешната ни среща. Привет и от мен. Аз се казвам Ивета. Аз съм консултант в Катро. Имам вече близо 8 години опит в сферата на човешките ресурси, както вътре в организацията, така и като консултант. По-големият ми опит е вече в консултантската сфера 5 години. Занимавам се също с Neuroagility, както сертификационната програма, така и съм мастър практик, провеждане на дебриф сесии с клиенти и групи и екипи. И също се занимавам и с подбор. Накратко е това за мен. Благодаря, Стефи. Благодаря ти, Ивче. Сега, това, през което днес ще преминем, чувствайте се спокойни да кажа, да задавате въпроси в чата, да се отглушавате. В момента сме 18 участника в аудиторията, тъй че съвсем спокойно можем да провеждаме диалог. Това, което ще направим днес, е да се опитаме да ви разкажем какво означава според нас да сме гъвкави и няколко начина, по които можем да го постигнем. Разбира се, чрез инструмента, който днес е в център на нашата дискусия. Ще ви представим Neuroagility продуктите като такива, които могат да са от полза на все по-голяма аудитория и все по-голям набор от таргет групи. Ще имаме и панелна дискусия с наши сертифицирани практици. Разбира се, ще ви предоставим информация за специалните условия на нашата сертификационна програма. Всеки път някакси е магия, когато събираме нашата група. Усещам всеки път как просто правилните хора се така събират на едно място, защото за мен тази сертификационна програма наистина означава много. Освен, че разширяваме нашата мрежа от хора, които използват инструмента, ние намираме и партньори и приятели, с които така съвместно работим и се надявам да имаме и все повече проекти, по които това да се случва. И сега ще се опитаме да отговорим на някои въпроси чрез функцията Annotate. Ще ви моля сега на тези следващи 5 бързи въпроса ще бъдат, с цел да ви ведем малко в материята на невронауката. Да използвате функцията Annotate, за да отговаряте на въпросите, които ви задавам. От View Options може да видите къде се клика на Annotate. Надявам се, нямате технически трудности.
Ако имате технически трудности с тази функция, разбира се, може да пишете и в чата верният според вас отговор на въпроса. Само не разбрах дали това е въпрос. Добре, продължавам с първото предизвикателство към вас. Коя активност според вас може да спомогне за увеличаване скоростта на четене? Чрез функцията Annotate може да кликнете на според вас правилният отговор или да напишете в чата. Я да ви видя. Мирене на зъби с недоминантна ръка. Доминантната ръка моята е дясна. Много се извинявам. Къде може да се намери слайда? Имате предвид Annotate опцията ли? Да. View Options. От View Options. Да. Кликам на Annotate, обаче не ми излиза. Трябва да изберете някоя от символите или маркерчетата, които да използвате. Сега, да, готово. Добре. Мерси. Няма за какво. Нямаме отговор в чата, справихте се с Annotate. Добре, имаме миене на зъби с недоминантна ръка като потенциален отговор. Жонглиране, май най-много гласове събира рисуването на мандали и релаксацията. Добре. Има ли още някой, който иска да гласува? Рисуване на мандали, релаксация. Добре. Не искам да... така. Добре, пак мандалите. Надявам се да не проявявате конформизъм. Да, добре. Благодаря ви за това участие. Верният отговор... Всички са верни отговори до някаква степен. Тоест, постарала съм се да ви заблудя максимално. Но според изследвания, хората, които жонглират, имат по-голям мозък. Университета в Оксфорд всъщност установява това, тъй като докато жонглираме, ние правим нови невронни връзки. Като жонглиране, разбира се, ние в нашата сертификационна програма от време до време учим нашите практици и даваме насоки по отношение на жонглирането. Но това също е жонглиране, т.е. хвърлянето на предмет, който аз не наблюдавам фактически, или подаването му от едната ръка в другата, тъй като това развива нашето периферно зрение. За това става въпрос тук. Освен това, произвеждаме повече бяло вещество в мозъка си. Защо пък е връзката с четенето? Това, което всъщност се случва, Джим Куик споделя този трик. Ако не го следвате и имате интерес в практическата невронаука, ви препоръчвам да следвате Джим Куик в социалните медии или в YouTube. Той всъщност дава точно това обяснение за жонглирането с развиването на периферното зрение, защото ние разширяваме нашият обсек, т.е. разширяваме нашето зрение и по този начин ние можем да увеличим и скоростта на четене. Пък враг по отношение на скоростта на четене е по-скоро мултитаскването, тъй че това е нещо, което пък е добре да се опитваме да избягваме, защото превключването между много дейности може да доведе до повече грешки, особено ако имаме склонност към неврологични блокажи. По-късно ще разберете и какво имам предвид под неврологични блокажи. Имаме още един участник, който ще допуснем. Сега, само да изчистя този, може би, ето така, clear, така, всичко търкам и продължавам нататък със следващият ни въпрос. Надявам се това да е било любопитно за вас. Кое от следните неща може да подобри концентрацията ни в ежедневието почти двойно, според вас? Може отново да напишете в чата или да използвате функцията Annotate. За новият ни участник, Annotate в момента се опитваме да дискутираме интересни факти за мозъка. Ето ги почивките. Марусия и още някои гласуваха за тях.
Хидратация, изолиране от странични шумове. И от чата има две А Два пъти и едно кратките Б. почивки. Супер. Да, и аз съм за. А как се рисува по екрана? Аха, отдолу. Ани, Да. View Options Да, на не, екрана имаш и оттам видях, имаш намерих го, Annotate. да. Добре. Да, Добре. супер. Добре. Имаме отново някакво струпване върху кратки почивки на 45 минути, хидратацията и движението. Определено хидратацията и движението беше моята кукичка да ви забудя, нека така да кажем. Всичко това са до някаква степен верни отговори, но тук ключа е почти двойно. Действително, кратките почивки, това да даваме пространство на себе си, да се откъснем и т.е. умората, която сме натрупали по време на концентрация, да спадне и отново да имаме пик на такава. Ключът са така наречените 45-минутни, през блок от 45 минутки да имаме почивка, като това се базира на знанието ни за кривата на концентрацията. В така, нашата сертификационна програма, в допълнителния модул за работа с деца и младежи, именно за това говорим там. Но така известната помодоро техника, може да кривата не сте чували, но за помодоро техниката вероятно сте, като това дава възможност на нашият мозък да по някакъв начин да се рефрешне, за да може да продължи с ангажименти и задачи, когато това е необходимо. Друго нещо, което тук исках да споделя по отношение на кратките почивки. Когато правим кратки почивки, се натрупват така наречените primacy and recency. Това са два ефекта на нашият мозък, като човек, да кажем индивида, помни първото и последното, което е прочел, видял. Например, ако влезнем в едно обучение или в едно събитие, наистина в първите му минути хората с най-висок пик на концентрация и на енергия и запомнят, нека да кажем, голяма част от нещата, които първо са чули. И разбира се, ефект е recency, което е това, което съм чул най-скоро. По този начин, когато правим блоковете, всъщност ние натрупваме много повече такива ефекти и подобряваме и нашата памет. Добре, благодаря ви за участието. Продължавам към следващият въпрос. Някой дигна ръка, да. Цвети? Да, само искам да попитам тези Да. почивки, колко е оптималното време за една такава почивка на всеки А, 45 минути? Благодаря ти за този въпрос. Това варира спрямо възрастта. В действителност, ако говорим за дете на 10 години, тази почивка би следвало да бъде на 20-25 минути, поне на база на моя опит до момента съм достигнала до това. Можем да кажем, че числото 20 плюс нашата възраст е времето, в което ние можем да поддържаме ниво на добра концентрация. Но другото нещо, което е важно по отношение на това, е, че ние не трябва да имаме прекалено дълги почивки. Тоест, почивките трябва да са между 3-4, максимум, да кажем, 6 минути, за да можем ние много по-бързо да се качим отново в пика на своята концентрация и да не падаме по кривата. Тъй, че за родителите наблюдавайте децата си, вижте кога се изморяват и бъдете адаптивни към техните индивидуални предпочитания и възможност за концентрация. На моето 3-годишно дете времето за концентрация е около 7-8 минути калкулирам. Ива, не знам при теб как е, но определено това е нещо, върху което с времето се работи. Надявам се да съм отговорила на въпроса, Цвети. Да, мерси. Няма за какво. Продължавам нататък. С следващият ми въпрос. Тук ви запознавам с един експеримент. Провежда се експеримент и участниците държат на 3 групи. Тяхната задача е за 30 дни да подобрят свободното хвърляне в баскетболен кош. Възможно сте чували за експеримента, но може и да не сте. Група 1 практикуват всеки ден. Група 2 не правят нищо. И група 3 извършват единствено ментални тренировки.
Според вас, коя от трите групи има най-висок резултат? Бони, благодаря. Първа, трета. Маруся мисли, че е трета. Върху А първа група се едно какво трупваме. практикува? Ментални Практикуват, или нормални? не, практикуват действително хвърляне в кош всеки ден. Мгм. Малко е подвеждащо, даже доста. Добре. Да, група 3 колко често извършват ментални тренировки? Извършват тренировките всеки ден. Заедно с група едно, която прави ментални тренировки. Извинявайте, И реални благодаря. тренировки. Добре. Между 1 и 3 се колебаем и разбирам защо се колебаете. Резултатът е доста интересен. Ако не сте попадали на този експеримент, мога в последствие в презентацията да ви сложа ресурс, от който да прочетете целия. Това, което всъщност се установява накрая след тези 30 дни, е, че група 1 има 24% подобрение на резултатите от сравнение с началото. Тоест, ако тренираме всеки ден, имаме количественото натрупване води до качествени резултати. Много често този израз използвам и се опитвам да набивам и в моята глава и в тази на хората, с които работя. Обаче, група 3, тези, които тренират на ум, имат 23% подобрение, което е само с 1% по-малко от тези, които реално тренират. Като аз тук, разбира се, не искам да ви подтикам към това да не действате в живота си. Напротив, за да материализираме, ние трябва да предприемаме действие, да имаме някакво физическо измерение в света. По-скоро да подчертая това, че не по-малко важно е от реалното действие ние да имаме, така да кажем, мисловната нагласа, която е подходяща, за да имаме добри резултати. А пък да не говорим за това, ако комбинираме и тренировката, която е реална, и менталната такава, че бихме могли направо да удвоим резултатите, които имаме. Какво мислите по отношение на това, което ви разказвам? Как ви се струва, изненадва ли ви? Интересно от научна гледна точка да кажете какъв е бил резултата. Сега аз Да. предвид това, че практикувам редовно, въобще не съм учудена. Даже за това казах, че е малко подвеждаш въпроса, защото едното без другото просто само да стоим и да мечтаем няма как, трябва и действия. Точно така. Според мен, да, и двете, ако се комбинират, ще е просто супер. Да, не по-малко важно е да имаме правилните мисловни модели, които да ни подкрепят към успеха. Това всъщност за мен е извода от този експеримент, че нещата, когато са ръка за ръка, резултатите могат наистина да бъдат наистина много по-впечатляващи. Добре. Само относно Да. един въпрос, който имаше от аудиторията, научно как това е обосновано. Не съм сигурна дали конкретно ще мога да отговоря на това, но има изследвания, които показват, че когато гледаме дадено действие, някой друг да го извършва, в нашия мозък се активират подобни зони, все едно ние извършваме това действие. И мисля, че това по някакъв начин отговаря на тази посока. Представяйки си как ние вършим даденото действие, в случая хвърляне в баскетболен кош, ние активираме тези зони на нашия мозък и всъщност отново го тренираме, макар и без физическото действие, и индиректно ние го преживяваме и всъщност заучаваме това действие. То е доста... не мога да кажа, не съм тренирала баскетбол, не е моята специална сфера, но е едно конкретно действие. Включва се цялото тяло, но не е нещо сложно като неща, които едновременно трябва да правиш или да мултитаскваш. И от тази гледна точка ние всъщност подкрепяме изграждането на тези невронни връзки в мозъка, свързани с това действие, това, което се активира в нашия мозък, когато го правим. Надявам се, че това в някаква Да, степен да. отговори на Да, да, въпроса. да. Мерси. Аз се извинявам се, че съм пропуснала този въпрос, който си задала. Това е научното обяснение. Ивето го каза с повече думи от мен. Правим нови невронни връзки. Съзнанието не може да направи
разлика между това какво е реално и какво е нереално. Всъщност нашето емоционално състояние, нашите мисли пряко имат отношение върху това какво имаме като резултат. И това до голяма степен вече е и научно доказано с множество данни. Нали, спрямо темата, която ние в момента обсъждаме, чисто и просто нови невронни връзки. Добре, продължавам към следващия въпрос. Мисля, че е предпоследния. Да, добре. Коя от следните нагласи и навици би спомогнала за максимално дълголетие? Според вас? Ежедневни предизвикателства за мозъка, изграждане на добри взаимоотношения, физическа активност и балансирано хранене. Може ли всичко да изберем? Можете. Аз тук естествено визирам едно конкретно изследване, което ви няма как да знаете кое точно изследване визирам. Всички са верни по един или друг смисъл. Да. Абсолютно правилно е, че и трите са верни. Това, което аз сега да споделя с вас, беше скорошно изследване, което попаднах, което се казваше Happy News или нещо от сорта. В САЩ се провежда и питат въпроси дълголетници, 80, 90 и 100 годишни. Всъщност пита се да разберат каква е формулата за това да са млади, щастливи и така нататък. И всъщност установяват, че това е комплекс от много неща, които възрастните хора правят, но най-вече, че се опитват да предизвикват себе си всеки ден да правят нещо ново, нещо различно. Дали това ще бъде да прочитат някаква книга или да отидат на разходка по нов начин, без значение. Това, което ги обединява в това изследване и резултатите от него, са именно техният начин на мислене по отношение на живота, това, че ние непрестанно учим и сме в движение. Движение ментално, физическо и всякакво движение. Изграждането на добри взаимоотношения, между другото, го взех от, може би сте чували за най-дългото най-мащабното лонгичудно изследване в света по отношение на здраве и благополучие. Там проследяват дори поколения, т.е. участниците са започнали през, да кажем, 40-те години на миналия век са се включили и проследяват и техните внуци, правнуци и така нататък. И едно от основните неща пък там са взаимоотношения. Всъщност това дълголетие и физическото и психическото здраве са фундаментални, това да имаме добри взаимоотношения, любов и разбирателство в своя най-близък кръг, нека така да кажем. Физическата активност и балансираното хранене са си задължителни. Добре. Сега ще изтъркам и ще премина към последният ми въпрос, защото малко започваме да напредваме с времето. С кое следните неща можем да подмладим мозъка си и да подобрим отново цялостното си здраве? Физическа среда, ежедневно четене на книга, хапваме боравинки и орехи 2 пъти в седмицата или вярването, че съм витален, млад и здрав. Вярването, книгата. Добре. Може да продължите да мислите. Аз просто ще ви дам забавна асоциация, която е в някаква степен отговор на въпроса, който ви задавам. Колкото и свежа краставичка да съм, ако съм в буркан с кисели краставички, в някакъв момент и аз ще се вкисна. Така или иначе, фундаментално в случая е физическата среда. Това всичко останало спомага, но исках да ви подчертая какво влияние има околната среда върху нас. Като околна среда, разбира се,
Имаме предвид дори взаимоотношенията, само това, което ни заобикаля. Нали? По фъншуй няма да влизаме тук в подробности. По-скоро в същината си става въпрос за един експеримент. Проведен е в Харвард и е много известен. През 79-та се случва това от Елън Ангър. Елън взима група от 8 мъже на средна възраст 75 години от старчески дом и ги извежда оттам. Извежда ги от старческия дом и ги кара да отидат в специално оборудвано за тях жилище в друг щат. Единственото условие за тях да се включат в тази инициатива на Елън е да носят с тях стари снимки, книги, вещи, списания, които са изгледали не по-късно от 50-те години на миналия век. Започват да живеят в тази къща, но разбира се, когато влезнат за първи път в нея, те направо онемяват, защото сякаш се връщат в 50-те години. Телевизора е черно-бял, имаме книги с рафтове изписания от тогава, грамофон и така нататък. Всичко общо взето предполага, че се намираме 20 години назад. Това друго, което те трябва да направят, е да забравят за това, че са стари. Забранява им се да говорят за това, че са стари. Няма помощен персонал, както в старческия дом. Сами трябва да си готвят, сами трябва да си вземат лекарствата. Общо взето предизвикват ги изцяло да се върнат, нека да кажем, мисловно в 20 години назад. И действително резултатите са много впечатляващи. Това, което се случва е, че само след седмица повечето от тях са имали подобрена стойка и мускулна маса. Подобрена подвижност на ставите, нали, правят се изследвания преди и след. Един от участниците е подобрил зрението си с 10%, а 5 от тях коефициентът им на интелигентност също се повишава. Това, което е по-интересното, че и външния им вид се променя. Направена е снимка преди и след експеримента. Т.е. преди да стартират експеримента и след една седмица. И голяма част от независими наблюдатели на снимките казват, че участниците изглеждат много по-млади седмица след стартиране на експеримента. Тоест, това, което би могло до голяма степен да повлиява на начинът, по който ние се чувстваме и сме, се състои в окружаващата ни среда. По тази окружаваща среда би включила и взаимоотношенията и хората, които са около нас. Вярването, че са витални и млади, също е верен отговор в случая, защото те са имали това вярване като, да кажем, поставено от самия експеримент. Добре. Беше ли ви любопитно да разберете тези неща? Научихте ли нещо ново? Имаме един палец в чата. Добре. Надявам се това да е така и да ви е било интересно. Преди да дам думата на Ивето, всъщност ще се старая да не ви говоря нещата, които в принцип казвам на такива събития, да споделя с вас нещо, което наистина ме докосна в последната ни сертификационна група и участниците от нея. Ще споделя една от личните истории на наш практик, която до голяма степен така и ме промени, защото осъзнах колко много означава това, което правим с нашите обучаеми. Когато твой близък преживее тежка мозъчна операция вследствие на аневризма, вероятно изпитваш много силни негативни емоции. Страх, напрежение, тъга, несигурност. Вероятно в този спектър се случват нещата. И когато медицината не дава много шанс, дига ръце от казус, който има за близък за наш човек,
много, много така е трудно всъщност ние да надмогнем тези емоции, които витаят в семейството. Защото от човека, който сме познавали до момента, да, действително почти нищичко не е останало. Но за мен това, което медицината обяснява като чудо, по-скоро е воля. Воля за живот, постоянство и усилия. Това до момента ми е показал живота. Като предполагам, голяма част от вас знаят, че когато важни части на мозъка са засегнати, имаме последствия. В конкретният случай пациента не може да се облича сам. Не може да се храни самостоятелно с лъжица. Няма представа за социален контекст, т.е. позволява се да излиза почти чисто гол навън на улицата. Не знае кой е, т.е. някои части на личността му са безвъзвратно загубени, не познава някой от своите близки, като например своята дъщеря. Всъщност, когато трябва да научим някой да се храни наново, може би е интуитивно да се откажем, когато нали, няма никаква надежда, или пък да правим нещата вместо него. Но за мен тези два сценария не са много релевантни. Това, което прави семейството на наш колега, е да търсят информация, да експериментират и да отдадат голяма част от времето си, за да разберат по какъв начин могат да бъдат под полза на своя близък. В продължение на месеци всъщност и години те започват да правят някои неща за своят баща, например, слагали са бележки на изхода на вратата, облечи си якето, обуй си обувките, тренират паметта му, когато му дават насоки по отношение на това да отиде до кварталният магазин по нов път. Това, което е много... на работа. Това, което е много интересно, здравейте. Това, което е много интересно е, че пациента не е обичал да чете, никога през живота си не е чел, но те имат източник на информация и лекаря им казва, че ако той чете, това значително ще подобри неговото състояние и те го убеждават. Те го убеждават, че преди много обичал да чете всякакъв тип книги, всякакъв тип литература. И започва. Той действително започва да чете и изгражда новата си личност. Благодарение на средата и на препоръките, които неговото семейство му дава. Като 10 години след тази операция, човека е с 80% възстановяване на функциите на мозъка си. Никой не може да познае през какво е преминал. Защо това е така? Всъщност, мозъка ни има уникална способност да изгражда компенсаторни механизми и да се реорганизира. Ние създаваме нови невронни връзки и се тренираме ежедневно. Стига да знаем как да го правим. И разбира се, с подкрепата на средата ние можем да постигнем повече, отколкото си представяме. За мен точно това прави NeuroAgility. Дава ни възможност да разберем каква е нашата автентична природа и дава насоки по какъв начин ние можем да изградим себе си, защото за мен най-големият дар е живота и отговорността ние да поемем кормилото върху него е изцяло наша. Уроците, които имам благодарение на този инструмент, са много. Няма да ви занимавам, да продължавам да ви занимавам с тях сега. По-скоро ще направя една голяма въвеждаща картина какво е NeuroAgility. NeuroAgility, да, знаем, че е самооценъчен въпросник, който ни дава доклад. Но за мен това много повече от самооценъчен въпросник, защото ни дава важни отговори. Защо съм такъв? Защо не съм успешен или съм успешен? Дава ни възможност да развиваме себе си непрестанно. Имаме много такива примери в работата с нашите клиенти, защото той не начертава и не приключва с това, като ни поставя в някаква кутийка. Напротив, ние имаме възможност да се проследяваме, имаме възможност за множество интервенции. Когато разберем какъв е принципа на работа на нашия мозък,
ние можем дългосрочно да прилагаме множество промени върху него. Да, прави ни бързи, адаптивни и конкурентни, когато освоим принципите. Също така е набор от умения и нагласи, ние да можем да сме гъвкави, да се променяме и да знаем, че промяната изисква време и постоянство. Дава ни възможност да работа на индивидуално и групово ниво. Освен, че работим с индивидуални клиенти, ние имаме възможност да работим и с групи в рамките на групови доклади и интервенции вследствие на тези доклади. И разбира се, предоставени наистина много научно базирани техники и подходи за изграждане на цялостен баланс. Като ще пропусна този въпрос към вас, ще го задам малко по-късно. Да, Цвети? Аз само, може би, нямам никаква предварителна информация. Ти спомена, че има Да. тест, на който се базира Да. някакви характеристики, вероятно, Точно които така. всеки един от нас. Може ли малко повече да разкажеш за това или предстои да разкажеш? Предстои. Добре. Сега след мъничко ще дам думата на Ивето и тя ще ви покаже точно какво мери NeuroAgility. Добре, И супер. какви са така вариантите на самия въпросник. Само да погледна дали има някакви въпроси в чата. Много интересно ми беше да чуя, добре, това беше като отговор на последният ни въпрос. Не, няма нещо конкретно в чата, Добре. аз го следя с теб, тъй че. Добре, да дадем ли бързата задачка предизвикателство на нашата аудитория? Така, даваме ви го. Криптирали сме ви едно изречение, като това криптирано изречение отговаря на азбуката, която виждате пред себе си. Например, буквата Z е числото 23. Първо по вертикалата се опитваме да видим къде е числото, след това първо по вертикалата, след това по хоризонталата. Вашата задача ще бъде максимално бързо да тренираме, да се опитаме да видим как ще се справим с тази задача и да разберем какво сме ви изписали като послание с тези цифри. Надявам се да схващате какво ви молим. 33, например, е буквата М. Първата буква от изречението ни е М. И така се опитваме да разберем какво казва този цифров код. Първия печели. Дали стана ясно какво е? Ще се радваме за потвърждение или в чата, или с глас да кажете. Разбирате ли какво трябва да направите? Мислим, че разбираме, но сега ще видим как ще се представим. Супер! Я да видим сега. Аз съм сигурна, че Не разбирате. подсказвайте в чата, моля. Нашата аудитория винаги е изключително умна и всеки път се Само, че старае. не се вижда добре шестия ред, или поне аз не го виждам, не знам. Шести ред ли не виждате добре? Всички ли сте така? Може ли да ми споделите дали всички виждате шести ред? Голям, малък, юя и тире. Аз го виждам обаче за трети път, след първата моля, вече не мога да го прочита другото и ме разсея. Добре. Вижда се последния ред, да. Мозъкът. Да, който е готов, нека да го напише в чата. Или да го каже. Мозъкът – най-мощният ресурс. Благодаря, Теди. Ива, ако искаш, отбележи участничката, която
е била първа в това предизвикателство, за да може после да се свържем с нея. Добре. Да, наистина за мен мозъка е наистина най-мощният ресурс, с който разполагаме. И сега давам думата на Ивето, за да ви разкаже повече за версиите на въпросника. Добре. Споделям сега, ще се постарая да съм максимално изчерпателна, но и кратка същевременно. Ако имате някакви въпроси, ще съм благодарна накрая да ги зададете, за да мога да представя в пълнота за какво става въпрос. Neuroagility Assessment, не знам дали го споменахме в началото, 2019 година работим с Neuroagility и в този период набора от инструменти, с които работим, се увеличава. Първоначално работихме само с в ляво колонката, която виждате пълните версии, стартирахме с Neuroagility Profile Advanced Plus. От 2022 вече работим активно и с Toolbox и Student Performer, въпреки че имената виждате тук на английски, всички от тях са преведени и на български език и адаптирани. Сега ще разкажа за всеки един от тях накратко. Какви са разликите между пълните и кратките версии, както и между всяка една от тях, какви са целите, за какво се използват, по какъв начин работим с клиенти, с всеки един от инструментите. В тази табличка може да видите накратко разписани някои от основните неща. Neuroagility Profile Advanced Plus е насочен към възрастни, към всеки един, който е в професионален контекст, заед към настоящия момент и измерва 13 компонента на мозъка. След малко ще разкажа малко повече за тях. 6 от тях са свързани с нашия неврологичен дизайн или предпочитания начин, по който активираме нашия мозък, къде се съсредоточаваме повече електрохимическа активност погледнато по различни разрези, ако така мога да се изразя. Другите компоненти са свързани с 6 фактора, които влияят върху представянето на нашия мозък, или ако тук мога да го обобщя, нашите навици. Това е една моментна снимка. И последният фактор е свързан с нашите интелектуални предпочитания или вродените ни таланти и стъпва на теорията за множествената интелигентност на Хауърд Гарднер. Като цели приложение тук се насочваме най-общо казано към индивидуално, личностно и професионално развитие, но може да се насочим и към групова динамика, кохезия между хората в групата. След това другите два инструмента и продукта са насочени към деца и младежи. Както виждате тук в скобичките, инструмента Toolbox е към възрастовата група 10-15 години, а Student Performer към възрастовата група 16-24. Съответно тук имаме подобие с Neuroagility Profile Advanced Plus, че отново измерва 13 компонента на мозъка. Разликата тук обаче се крие в това, че има много фокус върху измерване на уменията за учене и разликите между двата инструмента, между деца и младежи съответно са, тук съм ги подчертала, физическата среда, едното нещо, върху което много се набляга в по-ниската възрастова група, и така нареченият ментален подход, който включва в себе си нагласите, които имат децата, и мотивацията им. А пък при Student Performer се набляга на съня вече като един допълнителен компонент, който е доста специфичен за тази възрастова група. Тук, ако мога да обобщя целите, отново през целевата група са подкрепа и развиване на уменията за учене, мислене, обработка на информация. При по-малката възрастова група също така изграждане на навици за учене, да се постави една много добра основа в този период. А при Student Performer вече говорим за подкрепа при постигане на конкретни цели, насоченост към кариерна вече ориентация, посока напред, как аз в бъдещето ще се реализирам. Накратко, това е за пълните версии. Сега искам само да споделя за 13-те компонента. Стефи, може да смениш нататък. Да, Свети? Слушам. Стана ми интересно какво визирате под неврологични блокажи на предишния слайд, където има подкрепа за справяне с неврологични блокажи. Добре, сега, когато представям малко повече за Neuroagility Profile Advanced Plus, ще отговоря на този въпрос. Благодаря ти за него. Тук съвсем накратко визуализация, как изглеждат компонентите на неврологичния дизайн, факторите, влияещи върху представянето на мозъка. Сега ще разгледам
всеки от тях и специално ще отговоря на този конкретен въпрос. Стефи, може нататък да дадеш. Тук може да ги видите сега. На английски язик се виждат в момента, но те са преведени на български, адаптирани. Просто това е новата визуализация. Минахме през такъв процес на нова визуализация на въпросника, на репорта. И това е причината всъщност в момента да ги виждате на английски язик. Най-общото, което мога да кажа, горните три, които виждате, можем да разгледаме мозъка под различни разрези, както споменах по-рано. Имаме лява и дясна половина на мозъка, имаме преден и заден дял съответно, и имаме неокортекс и по-старите дялове на нашия мозък, които отговарят за регулиране на температура, предполагам сте чували за бий се, бяга или за мръзни реакция. Вече тук сега ще споделя и за неврологичните блокажи. На долния ред двете картинки, които виждате от ляво надясно, са свързани не само с това по какъв начин нашият мозък обработва информация, кои са нашите водещи предпочитания и къде съсредоточаваме електрохимична активност в мозъка, а и по какъв начин това се съотнася към нашите сетива, тъй като мозъкът не възприема информацията самостойно, той я възприема през нашите сетива. Тук сме се фокусирали върху така наречената ВАК система, визуално, аудиално и кинестетично. И конкретно, когато говорим за неврологични блокажи, един пример, който мога да дам е свързан с ситуация, в която нашата водеща хемисфера е лявата, както тази картинка е показано, и при водещите сетива, които имаме, да кажем, водещо е нашето ляво ухо или ляво око, както е посочено. В ситуация, която е нова за нас, стресираща или по някакъв начин има емоционален елемент за нас и представлява някаква трудност в възприятието, може да имаме така наречените неврологични блокажи, които са всъщност трудност на преминаването на импулсите. Тоест, мозъка и сетивата ни не комуникират достатъчно добре или в самия мозък не активираме съответните зони, или региони, които биха ни подкрепили да възприемем информацията, която постъпва към нас от околната среда или дори от нашите мисли, представи, мечти. Не можем адекватно да я възприемем. Често пъти неврологичните блокажи са много активни в мозъка ни, когато е пътека, която не е достатъчно утъпкана, ако мога така да го изкажа с по-ежедневни думи. Тоест, невроните не могат да стигнат до където трябва. Връзката не се получава по добър начин, защото не сме я насърчавали. Както и Стефи по-рано каза, развиваме се, гъвкавост на нашия мозък. Това е една от основните насочености, да постигнем такава гъвкавост с една от основните цели при работата с клиенти, да постигнем такава гъвкавост, че да учим максимално добре, да възприемаме информацията от околната среда и съответно да реагираме и да комуникираме по възможно най-адекватен и разбираем начин, по който и ние да се чувстваме добре. Последната картинка, която се вижда долу в дясно, тук под друга посока и друг разрез, така да кажа, разглеждаме нашия мозък. Тя отговаря за нашите начини на мислене, предпочитани начини на мислене. Тук имаме 4 квадранта, като горният ляв квадрант, предполагам повечето от вас, които са запознати с това, няма да им кажа нещо конкретно ново, затова аз само го маркирам, за да стане ясно върху какво се фокусираме и тук в този инструмент. Горният ляв квадрант отговаря за по-конкретните неща, факти, цифри, т.е. нашето предпочитание и начин на мислене е насочен в тази посока. Горният десен квадрант е насочен към, или преден в случая, аз понеже така отгоре гледам, но това е лявата част, дясната предна част, насочена повече към голямата картина, стратегията, холистичен подход или гешталт подход към ситуацията и към информацията, която възприемаме. Долу т.е. заден лява част е насочена повече към целта, към постигането на целта и резултатите, а пък в задна дясна част е насочена повече към хората, комуникацията, дипломатична насоченост към комуникацията и това е ключово в начина на мислене и съответно при тези 4 квадранта имаме и също доста поведенчески изражения, т.е. това е нашият избор, по какъв начин ние ще подходим към дадено нещо, ще реагираме или ще комуникираме.
Надявам се, че това отговори на твоя въпрос, Цвети, сега. Честно казано, не съвсем, ама няма да губиме време на аудиторията, така че продължавайте напред. Окей, може в последствие, ако ни остане време и имаме възможност, може да продължим дискусията. Окей. Да, супер. Добре, Стефи, може ли да преминем нататък? Добре, тук накратко ще се спра върху факторите, които влияят върху представянето на нашия мозък. Ако в предходна част говорихме за някакви предзададености или начин, по който е, да кажем, предпочитан за нашия мозък да работи, тук говорим конкретно за нашите навици. Това е моментна снимка, тук и сега, какво се случва, какви са моите навици в този момент. Мога да дам примери с един мой клиент, дама, която току-що се беше върнала от майчинство. При нея, например, резултата за съня беше много нисък, по разбираеми обективни причини и ситуация. Тоест тук вече говорим за неща, които могат да зависят от нас в основна степен, голяма степен. Има и ситуации, които по някакъв начин ни пречат да променим това, но това е тази част от доклада и от репорта Neuroagility Profile Advanced Plus, която е често доста по-говорящата за нашите клиенти. Тук говорим за навици като хранене, движение, сън, както казах, също така нашите нагласи, уменията ни за справяне с стрес и brain agility, гъвкавост на нашия мозък. Тук доста често се работи, когато търсим по-видими, бързи резултати. В по-краткосрочен план също може да се работи. Разбира се, има възможност и за по-дългосрочен, просто споделям, че доста често резултатите се виждат много по-бързо и е много свързано и с нашите поведения. Докато при неврологичния дизайн по-трудно можем да го измерим и да го видим в ежедневието си. Добре, Стефи, може нататък да продължим. И тук също ми се иска да отбележа някои от ползите, които излизат в следствие на провеждане на дебриф сесия с клиент при използването на Neuroagility Profile Advanced Plus. Едно от нещата, които ми се иска така да обобщя е един баланс или синхрон между кой съм аз и какво правя. Доста често, не осъзнавайки нашите силни страни от гледна точка на нашия мозък, и може би дефицитите, които имаме, понякога се самосаботираме или не забелязваме кои са нещата, които ни пречат в ежедневието или кои ни помагат. И благодарение на един такъв доклад, много често сме имали такива аха моменти с наши клиенти, които много помагат да направят промяната, да направят първата крачка в това да направят някаква промяна. Тук не говоря конкретно за кариерна промяна, а за начина дори по който общувам в ежедневието, в личния си живот или в професионален контекст. Също така можем да изтъкнем полза като подобряване на уменията за учене. Разбирайки по какъв начин работи моят мозък, мога да му доставя и тази нужда, този начин, който да е най-ефективен за него. Съответно, мога и да променя навиците си по такъв начин, че той да е в най-добрата си форма. Има множество изследвания при липсата на сън, липсата на адекватна храна, какво се случва. Също така движението, което е ключово за доставяне на кислород до мозъка. И това всичко влияе като цяло за ежедневната ни дейност, но друго, което също мога да споделя много ключово в днешно време, е устойчивостта на стрес, нещо, което е изключително важно и ключово, за да можем да минимизираме неврологичните блокажи, възможностите за грешка във всякакъв контекст, който можем да си представим, от професионален до личен. И също така, тук бих искала да дам един пример от моята практика. Имахме заявка от голяма IT компания, екип от 7 човека с менеджер, т.е. 8 общо. Имаха заявка за подобряване на комуникацията между тях. Това, което се случи в следствие на индивидуални сесии с всеки един от екипа, както и вече групова сесия с групов репорт, че се постигна освен разбиране на отсрещния, какви са силните страни на другите хора в екипа, къде съм аз в тази картина, как нашата комуникация може би е имала някакви неясноти или казуси, именно заради нашите предиспозиции и предпочитания, се постигна една
по-добра комуникация между хората в екипа и това, което забелязахме вече и във времето нататък, като обратна връзка от менеджера на екипа беше, че и самият той напасна комуникацията си спрямо своите хора в екипа и работата е вървяла много по-добре, т.е. ние не сме присъствали директно, но е вървяла много по-добре и всъщност са постигнали по-голяма ефективност в самия екип. Това е един кратък пример за развиване на също така не само в групата как може да се подкрепи, но и на лидерски компетенции, емпатия, посока към хората, насоченост. И това всъщност е накратко за Neuro-Agility Profile Advanced Plus. Може да продължим нататък и с версиите за деца и младежи. Като тук ми се иска да отбележа няколко специфики, така като разлики между двете. Ако в Neuro-Agility Profile Advanced Plus говорихме за възрастните, които изцяло отговорността поемат те, т.е. никой не може да направи вместо тях промяната, развитието, посоката, в която са тръгнали и никой не е на тяхно място. Тук, когато говорим за децата и младежите, мога да направя едно такова разделение. В Toolbox има в някаква степен разпределение на отговорността, която е между самото дете и родителя. Затова и не случайно тук в специфики съм допълнила работа с родители и учители. Това не е задължително да са тези хора, но значимите възрастни за съответното дете. Друга специфика е, че в Toolbox се фокусираме също така и върху влиянието на физическата среда, върху възприемането на информация като цяло и на нова информация. Не случайно е това, тъй като, както споменах и по-рано, една от целите е изграждане на навици за учене. Доста често тук това е един фактор, който много лесно може да бъде променен и може да се забележи веднага промяна и в ученето и начина на възприемане на информация на детето. Тук като ползи, които мога да посоча в Toolbox и няколко основни цели, изграждане на положителна нагласа към собствените умения. Това е една част от пътя на всеки един човек, в която той открива неговите силни страни и това е един прекрасен момент това да се случи в точно такава възраст. Също така изграждане или тук некоректно съм написала изграждане, по-скоро задържане и подкрепяне на вътрешната мотивация за любознателност и учене. Това е нещо вродено във всеки един от нас. Дори от гледна точка на оцеляване, това ни помага да оцеляваме. Дори в най-суровия вариант, който мога да си го представим и да го кажа. И тук също една от посоките е да се запази това и да се продължи, да се насърчи. Споменах вече за откриването на собствените силни страни. Тук също така може да се насочим и към конкретни трудности в ученето, ако има такива, и има нужда да се преодолеят. Като тук не говорим за деца с конкретни дефицити. И съответно развиване на критично мислене и умения за решаване на проблеми. При Student Performer много ще тръгна в тази посока на отговорността. Тук вече отговорността е много повече в ръцете на съответния младеж. И повече се насочваме към самостоятелната работа и вече с подкрепа от значим възрастен, дали това ще бъде конкретен преподавател или учител, родител или дори ментор. Тук вече се слага фокуса върху влиянието на съня, върху паметта и как това ни влияе за възприемането на информация, нова информация, тъй като в тази възрастова група често има такива ситуации, в които съня е недостатъчен. Тук вече ползите са малко по-различни. Приемаме в някаква степен, че съответният младеж вече има изградени навици за учене и по-скоро търсим вече таланти и се насочваме към кариерна ориентация. Тоест спрямо начинът, по който работи моят мозък, моите силни страни и моите интереси, къде искам аз да продължа напред в живота си, къде виждам своето място, какви са моите желания и как си представям да ги случа. Къде мога да реализирам моите мечти и желания, накратко казано. Тоест тук вече доста повече се насочваме към поглед напред в бъдещето и какво търси съответния младеж. И тук бих дала думата и на Стефи да сподели от своята практика пример, който може да ви даде някаква идея как всъщност да прилагаме, освен
това, което виждате разписано в момента в табличката. Всъщност, това, което може би не е споменато до някаква степен и което считам, че ще е полезно на аудиторията да разберат, е, че голяма част от инициативата в първата възрастова група е от страна на родителя. Тоест, нито едно дете не идва при нас с заявка. Ето сега да видим как мога да направя ученето по-добро. И нещо друго, което може би забелязвам в разговорите си с младежи, че когато става въпрос за учене и баланс на мозъка, много, много, много работим по отношение на емоционалния баланс, техники за саморегулация. Тоест, по какъв начин аз а, успокоявам себе си, дивия тинейджър, как се успокоява, за да може всичките тези неща, които има да ги върши пълноценно и да има подходящата почва за реализация и в училище, докато съм под стрес, аз няма как да имам ефективност по отношение на обработката на информация. Това е, нали, нещо, което всички знаем. Тъй, че интервенциите в тази възрастова група, между другото, доста често залитат точно на там. По отношение на Student Performer, може би ако има някакъв въпрос, ще се радвам да отговоря, за да не съм прекалено обща. Добре, Ивче, ще си позволя да сменя слайда. Да, продължаваме нататък. Да. Добре, сега Да преминаваме споделиш. към кратките версии. Като тук ще се радвам и вие да се включите с така дискусия и малко да обсъдим в тази посока. Само може би да поставя в каква ситуация обсъждаме. Кратките версии всъщност са от 2024 година от началото, т.е. от настоящата година. В момента са на английски език, като до старта на нашата сертификационна програма септември месец планираме да бъдат преведени и адаптирани на български език. Но сега ще ми е ценно всички да се включите с следното. Ще споделя за всяко едно от тях някои основни неща и какво всъщност измерват. И вече ще се радвам вие да се включите с малко повече. За Brain Potential, това, което мога да споделя, той се фокусира конкретно върху неврологичния дизайн, 6 компонента, за които споменах и по-рано. Brain Fitness се фокусира върху факторите, влияещи върху представянето на мозъка или моментната снимка на нашите навици. И Think Flow е много по-насочен вече към нашия начин на мислене, гъвкавостта в мисленето и комуникацията. Фигуративния език, така да кажем, това, което предаваме вербално и невербално в нашата комуникация. Brain Fitness, ако мога също с една дума да го обобщя, е благополучие, т.е. насочене в тази посока. И Brain Potential е насочен към вече съответно повече развитие и в личен план, и в групова насоченост. Стефи, може ли пак да натиснеш още веднъж на този слайд? Да. Окей. Добре, и тук всъщност много ми се иска да споделите, вие да се включите какво бихме разбрали за нашия клиент, използвайки всяка един от тези инструменти или продукти. Как си представяте вие да го приложите в вашата практика или професионална ситуация? Като може да стартираме първо с Brain Potential или пък с което ви хрумва на първо четене. Някой, ако има някаква идея или ако мога аз да дам повече също. Добре, мога да се включа тук за Brain Potential. Някои от въпросите, на които той би дал отговор, са кой съм аз, как работи моят мозък, по какъв начин аз обработвам информацията от околната среда, как взаимодействат моите сетива с мозъка ми и как мога да го приложа това в ежедневието си. Представяте ли си да може да го включите по някакъв начин във вашата работа или пък с клиенти? Ами аз мога да споделя опит. Аз го използвам много.
И искам да обърна внимание, че ми е много ценно, защото хората, когато видят какво всъщност какъв им е потенциала и какво използват, и каква част използват и още повече как много бързо могат да подобрят тия фактори, които оказват и да се чувстват добре, т.е. да не се чувстват претоварени и да съобразяват своите си възможности с ежедневните задачи. Това е много важно, особено пък втория тест, след вторият тест така много ясно се проличава а, доколко човек е разбрал и наистина оценява този инструмент за саморазвитие, защото за мен това е един уникален начин човек да направи промяна в живота си в положителна посока. Казвам го и от личен опит, защото Стефи знае, с нея справихме така втората дебриф сесия, знае колко много, каква голяма разлика имаше с някои, така, не мога да кажа, че са някакви супер усилия, които съм положила, така че за мен е много ценно. Скромна си. Да. Аз съм използвала твой пример, Маруся, само за разяснение към аудиторията. Имаме възможността да направим две измервания. Едно в началото на интервенцията, която имаме за цел да направим, и някъде след период от 3, 6 или 9 месеца може да направим безплатно повторно проследяване, което е включено в цената на основните инструменти, които преди малко Ивето ви сподели. Тези, които виждате пред себе си, са на доста по-ниска цена и нямат повторно проследяване. Като Маруся, нали, може би примера, който даде, беше доста добър по отношение на това да направим паралел в тази посока за двете категории инструменти. Вероятно Ивето след малко ще да го спомене, но може би сега момента е подходящ да го подчертаем, защото примерът е такъв. Да, може би ключовото тук е, че всъщност за New Agility като цяло, че дава една основа, една по-голяма осъзнатост със сигурност. Ние всички сме, и аз, и Стефи сме преминали през това и определено виждаме разликите и в следващото измерване. Тук в табличката виждате, понеже доста напреднахме с времето, ще споделя накратко за всяка една от кратките версии. Може би ви прави впечатление, че Brain Potential и Brain Fitness, всъщност събрани заедно, реално правят целостта на Neuro Agility Profile Advanced Plus, това за което говорих в началото. Реално тук вече има фокус върху нуждите съответно на клиента. Дали неговата цел е да се опознае по-добре, да има по-добра яснота и за своя екип и комуникация, съответно Brain Potential, да засили своите умения за критично мислене, гъвкавостта на своя мозък, да подобри и също така и социалната си осъзнатост. Момент, Цвети, сега само ще обърна внимание. Видях, че вдигаш ръка. Като насърчи когнитивната си гъвкавост, т.е. при включването между различните части на мозъка и съответно приемането на отсрещния в по-голяма степен, като ефект от осъзнаванията и от разбирането на дизайна на всеки един. Brain Fitness като насоченост е както казах, и благополучие. Вече тук това се простира цялостно върху живота на човек, т.е. нашите навици за хранене, за движение, съня, управлението на стреса и устойчивостта на стрес са неща, които излизат отвъд професионалното много активно и са част от личния ни живот много преди да сме в професионален контекст. И Think Flow доста по-насочен към, както вече казах, фигуративния език, също така стиловете ни на комуникация, доста свързани с много конкретна интервенция към екипи. Цвети, да, слушам те. Да, на мен ми стана интересно, освен това, че тези инструменти измерват различни фактори, влияещи на нашето представяне и на въобще цялостно на получаваме информация
информация как работи нашия мозък и как сме структурирани, в какво сме фокусирани и така нататък. Ако искаме да развиваме определени неща и да развиваме определени насоки, които сме счели, че са важни за нас, всъщност има ли някакви конкретни практически упражнения, които всъщност помагат това развитие, създаване на нови невронни връзки и така нататък? Това ми е много интересно. Да, Да. Не мога да си представя, освен... Да. Има и в самите доклади, има насоки, имаме също и набор от много упражнения, тъй като видяхме, че напред във времето пропуснахме едно такова, но това, което направихме също и с цифрите, е също такъв вид упражнение. То не изглежда като част от нещо, което в практиката правим, освен, нали, ако има някаква много специфична работа, която изисква разшифроване, нали, на думи, но всъщност стимулира различни зони на нашия мозък. Имаме много голям набор от такива упражнения и практически съвети и насоки, как човек може да развива своята гъвкавост във всяка една от дебриеф сесиите, в зависимост от целите също така и на човека. Даваме, нали, не затрупваме хората с повече, отколкото желаят да направят и отколкото имат нужда, но имаме доста голям набор от такива неща, които правим и като физически упражнения, и ментални, тъй че не е просто осъзнаване и опознаване, но и насоки за промяна. Добре, Стефи, да, това ми беше интересно всъщност. За самата сертификация, дали ще споменете нещо, че останаха около 15 минути? Да, ще преминем към панелната дискусия. Иве, ако нямаш нищо против, защото задържаме и Галя и Боби. Те вече са сред нас. Добре дошли. Само да видя дали имаме още нещо, което трябва да обобщим тук. Да, това, което исках последно да спомена, всъщност, че при пълните версии, това, което имаме, тя и Стефи го каза накратко, но все пак да го поставим още по-ясно на масата, при пълните версии имаме в цената, която имаме първо попълване на въпросника и дебриеф сесия и второ попълване на въпросника, което варира в зависимост от целите на клиента. След 3, 6 или 9 месеца, в зависимост колко са краткосрочни или дългосрочни. Като вече при последващото попълване на въпросника клиента може да избере допълнително дали иска да има и последваща дебриеф сесия или не. Иска просто да си свери, да види колко е подобрил. Има различни запитвания, различни нужди. Затова е по този начин построено. При кратките версии имаме еднократна оценка, еднократна сесия. Т.е. веднъж клиента попълва и има една дебриеф сесия, като дебриеф сесиите по принцип са в рамките на час и половина. Затова съм написала и планиране и ангажираност тук в този случай. Човек може да си представи колко ще бъде зает конкретно с тази част, иначе вече работата между оценките и личната е индивидуална. Накратко е това така като обобщение. Добре, Иве, много ти благодаря за това представяне. За нас също тези Brain Potential, Brain Fitness и Think Flow са сравнително нови. Преминаваме към техния превод, че съвсем скоро ще са и на български язик. Така иначе в начината си ще работим с същата терминология и с същите данни, просто под различна форма. Тъй, че ние нямаме търпение да започнем да ги използваме, тъй като са на доста по-достъпна цена, както вече споменахме. Сега... Добре дошли на Борислав и Галя. Здравейте, колеги. Ще си позволя да махна това, което презентирам, за да се виждаме. С кратко представяне за Борислав, както вече казах, това са двама наши сертифицирани практици от различни издания на програмата. Благодаря ви, че днес се включвате в събитието и ни подкрепяте с вашата обратна връзка. Какво да кажа за Боби? Боби определено е много опитен треньор, пример за мен като професионалист. Но това, което впечатлява наистина при Боби е, че за мен той вкара наистина някакси нов живот в организациите с така стремглавите промени, които се опитва да вдъхнови останалите да се учат. Тъй, че вдъхновението определено е нещо, което Борислав зарежда. Галя пък, така, като представител на корпоративния свят, за мен тя е човешката страна на корпоративния свят, с нейната деликатност, нежност, определено много приятно познанство, за което съм благодарна, че ни се случи. Още веднъж добре дошли и започвам с първият въпрос, който имам към вас.
И той е, какво вие лично подобрихте в себе си, променихте в себе си благодарение на Neuroagility? Разбира се, ще дам път на дамите. Не само за възможността да се включа в днешната среща, но и да се върна отново към това, къде бях, когато започнахме и къде съм сега. Честно казано, Neuroagility наистина ми даде нов поглед към себе си. Получих отговор на въпроси, които аз съм си надявала да имам. А да познаваш себе си, ти носи свобода и някъде лекота. Тук наистина бих искала да открехна малко вратата и да споделя, че сега вече абсолютно разбирам защо тона и интонацията, с който ми говорят, са толкова важни и ключови за мен и защо им обръщам по-голямо внимание, отколкото ми казват хората. Или защо се затварям и изглеждам малко притеснена в конфликтна ситуация. Честно казано, това знание ми носи свобода и начини да се познавам, да се променям и да се развивам. Като човек, който обича първо да поглежда навътре и да търси отговори вътре в себе си, това е наистина безценно. Иначе като конкретика какво промених, върнах се отново към рисуването, започнах да слушам в колата, установих, че това ми дава много, т.е. спрях да говоря в колата, докато пътувам и слушам музика. И другото, което е в напрегнати работни ситуации, се опитвам да се фокусирам изцяло върху факти и цифри, а не толкова върху тона или израза на лицето. Така че това са моите конкретики. Много ти благодаря, Галя. Определено показват колко прости на вид са нещата, които някак си модифицираме и правим като някакъв тип крачка, но пък те могат да направят наистина значително влияние, нека да кажем, върху нашето работно и всякакво ежедневие. Бобка, я кажи при теб как е положението? Здравейте и от мен. За мен, може би, с една дума, всъщност, Neuroagility ми даде по-голяма сила на едно такова оцелостяване и интегритет и всъщност първо на личностно ниво и после всъщност като нещо, което повече сигурно провокира, отколкото вдъхновява моите клиенти, обаче важното е, че работи и за тях и ги подкрепя. И всъщност аз се замислих какво най-много си взех. Може би по-наясно съм и добих малко по-широка представа за предпочитаният ми сетивен модус, което ми помага от гледна точка точно на учене и всъщност да възприемам или пък и да предавам по-добре информация, колкото по-осъзнат съм в тази посока в моята си работа. Така че това е нещо, което си взех. И другото, което много ми е важно, е да съм по-наясно кога се генерира в мен напрежение или стрес и какви са съответно рисковете или пък вече да съм наясно как се хващам. Тоест, кое е поведенческото измерение, което имам като стратегия, която съм си избрал да се справя с напрежение или къде мога да изключа, да кажем, какви са рисковете. Така че си е ценно себепознание. И така. Чудесно, да, то винаги първата стъпка е да сме осъзнати в някаква посока. Повишим ли някаква осъзнатост, ние вече можем наистина да започнем да се хващаме и по-целенасочено да правим и конкретна промяна в поведението. Боби, давам ти думата на теб сега да продължиш с отговор на въпроса, да ни разкажеш за твой скорощен проект с Neuroagility. Каква беше целта, структурата, още да ни въведеш, какво направи с твой клиент? Всъщност, доста добре се приема. Аз така в моята глава, може би по-ограничено го предлагам, но до момента с клиенти, с които съм го комуникирал, има интереси. Последният проект, който имахме, беше като част от мениджърска програма за развитие. Всъщност, преди старта на тази програма с 10 от менеджерите средно ниво на тази компания, направихме среща, сложихме си цели, тъй като те имаха няколко обучения. Само едно от обучението беше с мен, но пък това им помогна за целия процес и всъщност от друга страна им помогна и на мене в интервенцията или интеракцията след това с тях. Вече имаше изградено доверие, вече те имаха по-голяма яснота какво да гонят в цялата програма и мисля, че даде много, много добра добавена стойност вече и на нашето взаимодействие.
Така че сега това, което ми предстои с тях това беше преди около 2 месеца. Обучението утре ми приключва така, финалната част, то е малко по-специфично. Добре. Последна половинка имаме за форма на обратна връзка и след него ще попълнат вече втората част, т.е. отново ще попълна въпросника и ще имам вече реална опитност и с така, сравнителната част и дебриф сесията след втората част, но реално всъщност на мен ми помага да съм по-фокусиран, бих казал, и да съм по-готов да дам повече на хората отвъд моите си по някой път ограничаващи вярвания и разбирания. Така че някакси даде ни широта цялото нещо и разговорите с хората и възможност да ги провокирам. Поне аз лично повече работя на ниво вярвания и нагласи и всъщност осветлява този инструмент доста неща в тази посока. Осъзнати и най-вече неосъзнати. Определено е така, когато ги осветлим и някакси предразположим хората, създаденото доверие дава много, много по-добър резултати в зала. И всъщност интервенциите след това, които имаме с групата, поне пък на база на това, което ти каза и аз се досещам, че доста добре подобрявате синергията с групата за нас като обучители. Добре, благодаря, че ще очакваме обратна връзка и за последващото проследяване и какви всъщност са резултатите, които са реализирали участниците. Гале, заповядай, за да споделиш за твой скорошен проект с NeuroAgility. Ами, проекта, за който искам да ви разкажа, всъщност все още тече, тъй като аз се сертифицирах съвсем наскоро. С теб кога беше? Някъде март? Март приключи, да. И реално в началото на годината в една от по-малките ни компании се извади една нова група на среден менеджмент. Това са си текущи лидери в компанията, които обаче ги обединихме в едно ново звено. И въпреки, че ми организирахме доста и работни срещи, на които се разясняваха новите им задължения и даже едно лидерско обучение, беше видимо, че все още имат затруднения. И всъщност се събрахме топ менеджмента на компанията да видим какво още бихме да направим и как да им помогнем. И на мен тогава ми хрумна идеята, най-малкото поне да го предложа като вариант, да им направим профили с NeuroAgility и вече да имаме индивидуални срещи с тях. За моя радост, изпълнителният директор на компанията прие идеята и общо взето напълно ми се довери. Говорим за група от 8 човека. До момента 7 от тях са си направили профилите и сме минали дебриф сесиите. Успешно 5 от тях дори успяха да си поставят цели. Това, което на мен ми хареса е, че работихме с тях в две посоки. Едната беше да си поставят професионални цели спрямо това какви трудности срещат на базата на това, че са в едно ново средно менеджерско ниво. И другото, което беше да си поставят и лични цели, за да мога да ги ангажирам и от друг ъгъл. В интерес на истината за мен беше много голямо приключение, много сериозно преодоляване, защото сега като се върна назад, реално от март месец до края на май са минали само 2 месеца, пък аз така доста се върнах. Ясно знание. Абсолютно. Обратната връзка от тези 7 е, всеки един от тях е очарован от факта колко време сме отделили, колко интересна информация получават. За някои случаи, в някои резултати се така доста се очудваха, но си казаха, да, всъщност това ми обяснява някои неща. Така че аз съм в това пътешествие, помагам ми да стигна по-бързо до тях, защото факт те са ми колеги от 5 години, даже 5 години и малко, но не сме имали толкова близка връзка с тях. Така че един нов поглед, едно ново взаимоотношение и категорично професионалните им цели ще ни помогнат да се усетят по-навътре в това, което им предстои. И чакам с нетърпение да минат 6 месеца, за да видим какво се е случило. Честно казвам, аз планирам да се виждаме и преди да са дошли тези 6 месеца, така на интервали около 2 месеца, за да видя развитие, за да не се окаже, че забързани в работата ще го остават и просто няма да обърна внимание на това, което са написали на хартия. Това ще се опитам да го държа живо. Супер. Това между другото наистина е много добра практика, която при възможност ние задължително интегрираме в нашите проекти, да имаме интервенции колкото се може по-често, за да можем да напомняме на хората
по-аджаба сме си казали, че ще правим и да проследим напредъка. Не случайно, може би Галя споделя за този проект. Ние също сме забелязали, че има много добра посока за работа с Neuro Agility при новосформирани екипи или при хора, които заемат нова длъжност, т.е. биват промотирани в компанията с цел по-бързо и адаптивно да прегърнат новата роля и да бъдат ефективни в ролята, която заемат. Добре, ще финализираме дискусията ни с отговор на последният ни въпрос. С една дума да споделите с какво ви надгради като професионалист нашата сертификационна програма. С една дума, малко. Една. Да се фокусирам, даде ми много поле. Много поле. Добре. Много хубаво. За мен е разширяване и свързване с себе си. Добре, чикнахте, но приемам тези отговори, защото много ми харесаха. Скъпи практици, много ви благодаря, че се включихте в тази кратка панелна дискусия. Ще се върна към презентацията, за да отговоря на тези от вас, които все още искат да получат информация за сертификационната ни програма. Сега, всъщност, стартираме месец септември тази година с едно издание. Тук може да видите какво включва сертификационната програма. Пътешествието стартира в септември и завършва през декември месец. Като през този период ние имаме няколко метода на учене, нека така да кажем. Самостоятелно такова, работа с ментор, практика с трима ваши клиенти и с вас самите, да вие сте най-важният човек, с който трябва да практикувате първо. Уебинари, в които ние говорим за приложението на инструмента, теоретични постановки, много примери от нашата практика и упражнения по посока на развитие на гъвкавостта на мозъка. Един присъствен workshop накрая, изпит, който не е страшен в платформата, както и международен сертификат получавате накрая, заедно с нашата група за обмяна на опит, която се среща да кажем веднъж на 4 месеца. Се стараем да се виждаме и да дискутираме новости, както и възможни общи проекти. Като цената на сертификационната програма не я пишем никъде в нашия уебсайт, защото нямаме право. Сега я казвам в нашата онлайн среща. До края на месец май и за всички участници в вебинара ще удължим с една седмица. Нали така говорихме, Иве? Да, до 7, аз съм го записала, няма нужда да го помня, до 7 юни ще можете да се възползвате от тази цена с отстъпка от 20%. Редовната цена на сертификационната програма е 1500 евро. Като имате и 50% отстъпка за модула за деца и младежи от редовна цена от 500 евро. Като допълнителният модул за деца и младежи включва още 2 вебинара, още един токен и множество материали и ресурси, ако всъщност вашата целева група са именно деца между 10 и 15, 16 и 23 години. Като този модул не е задължителен, но е така специализирано направен за хора, които са в тази сфера. Сега давам възможност да зададете вашите въпроси, ако все още има такива, и да ви пожелая една прекрасна вечер, но преди това въпросите. Аз имам въпрос за онлайн часовете, как са разпределени във времето, горе-долу, тези 20 часа. Може да повториш онлайн уроците? Да, онлайн часовете, които са 23, как са разпределени във времето? Имате ли някаква програма, която можете да ни изпратите? Да. Вследствие на нашата среща към всички ще изпратя брошура, в която да видите разпределението на часовете. Те са направени, преди да стартираме програмата с първия ни вебинар в септември, имате 2-3 часа онлайн учене и задължително минаваме, попълвате вашия въпросник, след което се срещате и с вашият ментор. Тоест имаме, така да кажем, един
един период, в който ние наваксваме, преднаваксваме с ученето. Разпределено е така, че да, може да се съобрази с буфера, който имаме между самите вебинари и до момента практиците дават много положителна обратна връзка за разпределението на това съдържание. Най-голямото такова е от 6 часа, мисля, но тогава имаме повече пространство между вебинар 2 и 3. Конкретно се случва това. Тъй, че направено е спрямо интензитета на самата програма. Друго, което е важно да споделя, че ако сме в момента на наваксване на онлайн ученето, нищо лошо не се случва. Всъщност онлайн ученето е вашата теоретична подготовка, която имаме и чрез нашият наръчник, така наречената Библия на Neuroagility, и ние непрестанно дъвчем в вебинарите, т.е. не бих казала, че е възможно да изостанете от програмата, ако пропуснете някакъв онлайн урок. Учите с вашия темп, с няколко думи казано. Добре, ще чакаме програмата тогава да изпратите. Добре. Вече благодаря за въпрос. Има ли някой, който все още е любопитен за нещо? Да, и моят въпрос беше за програмата. И другото е за материали. С какви материали, откъде е литература или не знам по какъв начин. Да, ние предоставяме литература, която държим, нека да кажем, в обща папка. Т.е. вие получавате списък с книги, ресурси, статии, свободни или такива, които да закупите допълнително. А пък един от най-сериозните източници на информация всъщност е наръчника за работа с инструмента. Това е 200 страници материал, който е на български и на английски язик. Материалите ви пращаме постепенно, за да може да ги и снимате. Следствие на всеки вебинар също имаме допълнителни ресурси. Добре, благодаря. Аз и още един въпрос имам за менторите. Има ли предварителна информация, кои ще са? Да. Менторите са водещите в сертификационната програма. Аз ще съм единият водещ, Ивето ще е другия. А третият водещ най-вероятно ще бъде Емилиан Крумов. Той също е мастър практик. Идеята тук е да сме мастър треньори, които да са ментори. Може да видите списъка с мастър треньори в нашия вебсайт и ако имате предпочитания към някой, разбира се, ще радваме да ви отговорим на това предпочитание. Румяна, искаш нещо да попиташ? Заповядай. Радвам се да те видя между другото. Добре, може би разказаха за по... Добре, да, разказахме за ползите в фирмите. Искаш да чуеш нещо за личностно ниво? Да. В консултирането го ползваме в рамките на индивидуални сесии и интервенции. Това може да бъде както с възрастни, така и с деца. И тук важното е да отбележа, че всеки един от практиците има някакъв продукт или услуга, която вече е разработил. Нека така да кажа. Пример, Маруся, още ли си с нас? Не знам дали още си с нас. Не, тя си тръгна. Маруся си тръгна. Добре, без Маруся, просто ще си позволя да дам пример с нея. Тя е коуч. И има коучинг програма, като създаде допълнителен, да кажем, модул към нейната коучинг програма, с която е интегрирана Neuroagility в нея. Разбира се, цената е различна, защото имаме външен разход следствие на въпросника, но всеки един от специалистите, в зависимост от неговото поле на работа, прави своят уникален продукт. Имаме, разбира се, спортен психолог, който няма еквивалент с нашата работа, но ние в рамките на сертификационната програма много дъвчим индивидуалната работа с клиенти. Всъщност това е същината на сертификационната програма. Ние да се постараем да ви дадем важните неща, които да съблюдавате в работата с клиенти, след това да ви оставим да творите. Даваме по-скоро основни пилъри, а вие ги напасвате в вашата практика, в зависимост от това
каква е полето ви на изява. Разбира се, имаме и терапевти, имаме и констелатори. Всеки в неговото поле за работа с клиенти прави уникалната си. Да. Искам да разбера. Да. Руми, успях ли да ти отговоря на въпроса? Да, благодаря ни. Добре. Чудесно. Някой друг иска ли да попита нещо? Добре. Тоест ние нямаме формула за работа с индивидуални клиенти. Имаме опит, имаме нещо, което ви предаваме като фундаментални принципи, които сме получили като такива от създателите на инструмента, но свободата наистина е много, много голяма. Вие да прецените как ще го интегрирате в практиката си. И всъщност това е за мен най-вълнуващото в цялата история, че нямаме поставяне на рамка и нещо, което трябва да случим задължително. Напротив, това по-скоро е отправна точка за програма, която може да продължи един месец, може да продължи една година. Защото аз имам и от двата примера с мои индивидуални клиенти и не си приличат по никакъв начин. Прием. А когато представяте на клиенти този инструмент, запознавате ли ги предварително горе-долу с това какво да очакват, в смисъл някакъв примерен репорт и така нататък? Имате ли такива неща, които предварително... Да. Защото повечето инструменти имат такива предварителни репорти, които може да се разгледат и човек също да прецени. Да. Имаме семпъл репорти. Благодаря, Цвети, за въпроса. И един цял ден отделяме на това как говорим с клиенти, т.е. как маркетираме инструмента. Много е важно да използваме прости думи, не да обясняваме неврологичен дизайн на първа среща с клиент, ако говоря от моят опит. По-скоро търсим нуждата и в какво всъщност, как Neuroagility може да реши конкретния проблем, който организацията има. До момента съм разбрала, че това е един от най-добрите начини да обясним инструмента, защото иначе сме много общи и е сложно за смиване. Добре, а дали можете да ни изпратите такъв семпъл репорт? Да. Супер. Да. В вебсайта на Neuralink също мисля, че на Neuroagility също мисля, че има, но ние ще ви изпратим на български или на английски, предпочитате? За мен няма значение. Добре. Имам още един въпрос в чата. Хубав ден желая. Благодаря. Брошурата, пример репорт. Да, ние ви благодарим за участието и за вниманието. Надявам се да сме били полезни и по някакъв начин добре да сме оползотворили времето, което прекарахме заедно. Ако нямате повече въпроси, ще си позволя да ви кажа чао. И се надявам отново да се видим. Екипа ни остава на разположение при наличие на някакви въпроси. По имейл или по телефон можете да ни потърсите. Благодаря за участието и хубава вечер. Хубава вечер. Много благодаря и аз. Чао. Добро на всички. До скоро. Благодаря и аз. Лека.